Здравейте, казвам се Александър Запрянов. Първа квалификация за Варна Белград. Само трябва да стане само долу да се види, че не е докосваш моста. Окей. Може да седнеш на тренажера малко. Сега не пусни дисплея. Пусни дисплея на телефона и горе меню Just Roll. Като си готов, казвай. Десет секунди. Пет, 4, 3, 2, 1, работа. Айде. Сега да минай с гърба напред, за да му изтегля гърба назад. Браво, Сандер. Край. Айде сега 10 изтласквания. Едно. 2, 3, 4, много добре, 5, 6, 7, 8, 9, след, край. Едно. Не съм, знаем, че не се вижда колко. 4. Край, браво. Точно така. Ще моля да ги наместиш. Да. Това е момчета. 4 човека ще ги бутнем тия до 5. Това темпо малко можеш да вдигнеш, малко. Така. Ти си яко момче, ама те можеш. Айде. И дишай. На дишането раздишвай хубаво. На греването. Стига. Така. Едно. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10, край. Едно. 2. 3. 4. 5. 6, 7, последно. Край. Много добре. 12 и 20.
Добре. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, след, край. Браво, бе! Едно. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Последно. 8, 10 минути и 30 имаш, момче, браво! Почваме четвърти рунд. Видях я. Видях, че естествено. Раздишвай сам ден, нагребането дишай хубаво. Като тръпнеш, издишай. Така. Последната си е до плати. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, край. Имаш 9 минути още. В четвърти рунд сме. Едно. Две. Три. Половината време мина, сега почва тренировката. Айде сан. 4. 5. 6. 7. Последно. Край. Почваме пети рунд. Браво, че. Айде, почвай го и знам, че си изморен. Почвай леко и ще възстановяваш по време на гребането. Нямаш време да спираш толкова. Ако трябва, ще го снимаме и трети път. Айде. Чао! Браво! Айде, момче. Къде ли по-жал 50% от надвица? Айде, Санде, хващай тази щанга, какво очакаш? Айде, още малко. Едно, две, три, четири, пет. Браво. Добре. Точно така. Айде, 3, 2, 1, хващай. 6, 7,
са отдолу. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Утре почиваш. Добре. Браво. Айде. Почваме 6. Айде, Сандър. Добре. Пускай напред гърба и стегли с гърба назад, Санде. Така. Така. Стани гърба. Добре, слизай. Почваме 6 минути. Четири. Пет. Добре. 4 минути и 15 секунди. Айде още 5. 3, 2, 1, хваща. 1, 2, 3, 4, 5, край. Айде, мете се отдолу. Колко става? Колко направи? 10 минути. Две, Айде, дишай, не спирай. три, четири, Айде, не спирай. пет, шест, Още две, давай. Нагребни ще почиваш. седем. Последно. Браво. Сядай. Имаш 3,15. Айде, трябва да спорим един минут и малко. Почваме седми. Айде, дърпай леко и ще дишаш по време на надгребането. Айде. Айде, Сандо. Айде, уче, Сандо не е просто име. Трябва да го защитаваш. Дишай. Пускай гърба назад, за да можеш да изтеглиш напред, назад да изтеглиш. Така. Така. Събери краката. Айде, още две. Давай. Айде, пак две петици, слизай. Имаш 2,14. Айде, Санде. Стай. Не имаш време за седене. Айде. Последно. Трябва да затворим рунда. Айде, Санде, хващай. 7 пълни трябва да направим. Имаш 2 минути точно. Хващай. Айде, 5 обръщни изтласквания. Давай. Събери се. 1, 2, 3, 4, 5. Чини малко. Добре. Минута и 40. Изправи се и диши, Санде. 3, 2, 1.
Хващай. 5 повторения. Минута и 30. Хайде, Санде. 1, 2, 3, 4, следва. 5. Минута и 15. Хайде, дай, първита. Хайде. Последни първита, давай. 1. Давай. 2. 1 минута. 3. Трябва да седнем и на машината. 4. 5. 6. 7. Последно. 8. Край. Сега е на това. 8 рунд почваме. Не знам как ще гребеш, искам да направиш калории, ти имаш 35 секунди. Айде темпо. Давай. Давай, момче. Трябва спринт до дупка, да припаднеш накрая. Айде. Така. Мощно. На всеки загребване калория. Айде. Така. 15 секунди. Давай. Давай, направо падаш после. Всичко дай. 5 секунди. Дай. 3, 2, 1. Край. Сега вече мога да умираш, Санде. Браво. Вече си готов.